Добър вечер! Започва централната емисия новини с мен Валери Станев. Ето и водещите теми от днешния ден. Нови проверки в Бургаски регион. Според Земеделското министерство няма щети. Свлачища и язовири остават активни. Посевите в Добруджа са в добро състояние. Няма постъпили сигнали в областна земеделска служба Бургас и в напоителни системи за наводнени земеделски земи в бургаските села. Не са подавани искания за констатиране на щети и съответно за обезщетения. С такава прес-информация реагира Земеделското министерство на репортажи в медиите. Въпреки констатацията обаче, тази сутрин на място проверка са направили всички отговорни институции. Репортаж на Елена Танева. Наш екип свари началникът на напоителни системи Бургас Диан Петров на място в село Димчево. Той отказа коментар пред камера, но не скри, че е запознат с наводнените ниви на десетки зеленчуко и зърнопроизводители. Петров подчерта, че помпената станция работи непрестанно, просто количеството вода в землището е много. Екипи на Общинска земеделска служба и басейнова дирекция също тази сутрин са посетили поразените терени. Собствениците на земи обаче бяха разочаровани от констатацията на ресорното министерство. Това наводнение се получа за четвърти път тази година от снеготопенето, от многото дъждове, от лошите отводнителни канали, които от многото вода са затлачени и скатната вода, която вече няма къде да отива, от повишеното ниво на язовир Мандра, което се поддържа, може би високо, нали, трябва да кажа специалистите, но ние сме най-потърпевши, тъй като нашата реколта е унищожена. Димитринка Маджарова посочи, че 80% от близо 3000 декари засята пшеница и ечемик е унищожена. Заради количеството вода в нивата е невъзможно да се засее нещо и от пролетните култури. Под въпрос е дали въобще ще можем да засеем нещо тази година на пролет. Или за нас се очертава една много тежка нулева година, в която ние търпим стотици хиляди загуби. Водосборът в земите на Иванка Стоянова пък правят невъзможно обработването и сеенето на картофена реколта още от миналата година. 21 декара не е земята, сеем картофи. Миналата година бяхме наводнени, тази година пак няма да можем да я ползваме земята. Колко вода има? Над метъри при нас. Производителите разчитат изготвените протоколи тази сутрин на областната служба по земеделие и гори да им бъде от помощ. От областна администрация признават, че средства за закупуване на тежка техника за почистване на речните корита няма. Губернаторът Вълчо Чолаков обаче ще търси начин за разчистване на отводнителните канали и направа на нови такива. Действително напоителни системи с техните помпи не успяват да изчерпят цялата вода, но по-добрия случай като превенция би било, ако удълбочим и почистим самите дерета и отводнителни канали. Тъй като не разполагаме с тежка механизация и други средства, сме се насочили към една тежка техника, с която разполага пожарната. Регионалната служба по земеделие отказа коментар за щетите. Оттам обаче се очаква да бъде изготвен констативен протокол, а потърпевшите да бъдат обезщетени. Осложнена остава картината в страната, активизирани са свлачища и язовири остават под наблюдение. Експертна комисия обсъди днес спешни мерки за премахването на щетите от свлачището, което затвори пътя Смолен-Мадан. Бедственото положение в Брегово остава. Комисия е извършила пълен оглед на свлачището Смолянско. Експертите трябва да решат възможно ли отварянето на едно от платната в района, тъй като 11 села остават откъснати. При нужда ще се изгради обходен път, но това ще отнеме най-малко 10 дни. Екипи от цялата страна, от София основно, от минно-геоложки, от БАН, от геозащита, обследват ситуацията и ще предпишат мерки за работа с свлачището. Работи са по обходния път, който да удовлетвори и селата около свлачището, да могат да минават, но работа по свлачището ще тръгне чак когато тези екипи, които го обследват, направят доклад и предпишат мерки.
Комисия от експерти в Търговище провери състоянието на свлачището между селата Лиляк и Александрово. Община Златарица е сред общините с най-голям брой свлачища. Активните са 32. В община Брегово не отменят бедственото положение заради опасност от наводнение. Работи се по укрепването на друг критичен участък край село Иново. Нормализира се обстановката в област Видин, където имаше риск от наводнение. При Брегово река Тимок е в застой. Правителството предлага търговско предприятие да поеме управлението на язовирите. Законови промени предвиждат кой да отговаря за ремонтите и откъде могат да се осигурят средства за тях. До следващата сряда законопроектът трябва да е готов и да бъде внесен в Народното събрание. Предприятието ще отговаря за техническата поддръжка на водоемите, а средствата за това ще идват както от бюджета, така и от специален фонд. Парите ще се събират от стопанската дейност на язовирите. Това обяви министърът на икономиката Емил Караниколов пред журналисти в Министерския съвет. Съоръженията ще бъдат категоризирани като големи и малки според изискванията за тяхната експлоатация. Промените предвиждат още да се задължават собствениците и операторите на язовирите да изготвят аварийни планове. В момента има анализ за около 5700 язовира, от които над 4500 са на общините. До местната власт ще бъдат изпратени писма с изискване за едномесечен срок за отговор. Могат ли общините да стопанисват язовирите на тяхна територия? Тоест, имат ли средства и административен капацитет за това? Националното сдружение на общините предлага от своя страна класификация на язовирите на малки и големи и на такива с различна степен на опасност. Предложенията регламентират и възможностите за извеждане от експлоатация на неизползваните водни обекти. Днес в Народното събрание общините представиха проект за изменение на закона за водите. Сдружението иска ясно определение за понятието язовир и конкретно разделяне на обектите спрямо международните стандарти. Съобразно тази класификация, всеки собственик да носи отговорност по управлението и стопанисването на водния обект. Към момента общините са собственик на малко над 4500 язовира, а над 2000 от тях са малки водни обекти, които нямат капацитет на язовири, но се водят такива и отговорността е същата. От сдружението казаха, че с промените в закона за водите от 2016 на общините са били наложени тежки и непосилни отговорности. През 1990 година са прехвърлени 5700 язовира, от които 4532 стават общински язовири. Ресурса, който имат общините, не е достатъчен, даже не говоря за превентивни мерки, говоря и за управление на тези язовири, най-вече за предписанията, които се правят от съответните институции. Един пример ще дам с община Харманли, която има 506 броя язовира. Предписанията в момента от институциите са за 8 милиона лева, а приходите от тези язовири, които влизат в общината, са за 23 хиляди лева. Проблема е не само и в финансите, проблема е и в осигуряването на кадри, които са с необходимия капацитет и експерти, които действително са се занимавали с такъв вид дейност. Средствата, които общините могат да отделят по това направление, трябва да отидат по приоритетни ремонти. Панов допълни, че се надява предложенията да станат факт в кратки срокове. Не само това, с изменението на закона за водите през 2015 година беше обособен единен национален орган, който да упражнява контролът върху хидротехническите съоръжения. Искам да припомня на народните представители, че в хода на предложенията на тези законодателни промени с пълна подкрепа на всички парламентарни групи бяха приети текстовете с определенето на Държавната агенция по метрология и технически надзор като единият национален орган, който да извършва контролът и да следи за техническото състояние, да упражнява включително и санкционните си правомощия в случай, че има неизпълнение на предписанията за мерките, които трябва да бъдат предприети. Независимо от размерите на язовира, общината е длъжна да назначи оператор и да контролира ежедневно състоянието на водната маса в него. Предстои предложенията на сдружението да бъдат разгледани в ресорните парламентарни комисии. Състоянието на пшеницата в Добруджа е много добро, показват наблюденията на земеделски производители. След броени дни комисия от експерти ще обследва площите с зърнено-житни култури, за да установи как са презимували посевите.
Катя Тодорова е агроном в земеделска кооперация в Шабла, в която се обработват 18 000 декара. След последните снегове и студове е обходила посевите с пшеница, за да установи какво е тяхното състояние. Пшеницата, поне в нашия район, в момента е в много добро състояние, но по-добро е при колеги, които натуриха с комбиниран тор предсеидбено, а тия, които вложиха само амониева, при тях е малко по-назад в развитието си, малко по-изтощена, но като цяло пшеницата е в много добро състояние. До 23 март комисия от специалисти от Добруджанския земеделски институт и областна дирекция земеделие ще обходя 10% от засетите през есента 1 милион 202 хиляди декара с пшеница, за да установят има ли измръзнали посеви и нападения от болести. На дневен ред в момента е подготовката за пролетната кампания за сеитба на царевица и слънчоглед. Не бих казала, че сме готови, понеже до вчера имаше, нали, така, снегове, но правим всичко възможно да можем да наваксаме за сеитбата, но бих казала, че 50% от работата си я свършихме с обработките на есен, като една част от обработката, нали, специално за царевицата и за слънчогледа е от не точно принципа на щадящата обработка, но е вече четвърта или пета година. Използвам обработка тип продълбочаване. Дълбочината на тази обработка е 35-40 см. По този начин много добре се смесват растителните отпадъци с почвата, запазват се влагата и хранителните вещества. Всичко това осигурява добър старт на пролетните култури. Вие сте с централната емисия новини. Ето и останалите акценти от деня. Села от Велико Търновско от години с частна охрана. Бум на изкупната цена на вълната на международните пазари у нас едва се продава. Над 250 вида орхидеи в ботаническата градина в столицата. Всички процедури по подмярката 7.2 вече са отворени, съобщават от Аграрното министерство. По нея се подават проекти, свързани с общините. Тази година е гласуван допълнителен бюджет от 100 милиона лева. Всички общински проекти се подават по електронен път през новата система ИСУН. Десетки села и земеделски производители във Велико Търновско от години се охраняват от частна фирма. Темата отново е на дневен ред, след като главният прокурор Сотир Цацаров сезира Конституционния съд за текстове в закона за частната охранителна дейност, според които тя е незаконна. В Лясковското село Козаревец 150 домакинства или 95% от живеещите са сключили договори за охрана на домовете си. Пенсионерката Иванка Пенева живее сама. Преди 11 години наглия паши разбили дома и откраднали скъпи инструменти и имущество за над 3000 лева. Прокурора на Цацаров каза, че частните фирми не трябва да влизат в селата. А кой да влезе в селото? Аз полицай не съм виждала у нашето село. От тук съм от 15 години, от както съм се пенсионирала, един път не съм видела полицай. Когато ги извикахме да наобраха, тогава дойдоха и с връзките дойдоха. И нито взеха отпечатъци, нито нищо. За 3-4 хиляди неща взеха на моя съпруг от гаража. В Козаревец решението частна охранителна фирма да патрулира в селото било взето на общо селско събрание през 2011 година. По молба на възрастни и самотно живещи хора. Било подкрепено от всички жители. Селото винаги е посещавано от така наречения квартален инспектор, но времето примерно по 2 часа, 2 пъти седмично е недостатъчно и това явяване на този човек е през светлата част на деня. А всяко домакинство с представител сключва индивидуален договор с частната охранителна фирма. Частните охранители патрулират в селата по 24 часа и се отзовават до минути на подадения сигнал. Работят в добро сътрудничество с органите на МВР. С полицията работим в тясно взаимодействие, така че при всеки един инцидент криминален
тъй като имаме такива случаи, когато бъде задържан извършителят на дадено престъпно деяние, нашите хора го предават на органите на МВР с протокол, който също е съобразен по закона за частна охранителна дейност. Според местните, това е ефективното решение на проблема с набезите и кражбите. 18 долара и 30 цента е в момента цената на килограм овча вълна на международния пазар. Тази стойност е три пъти по-висока, отколкото преди 20-ти на години, показва статистиката. Поскъпването се дължи на огромното търсене от страна на китайските производители на платове. Близо 90% от тънкорунната овча вълна на световния пазар идва от Австралия. За Австралия производството на вълна е един от основните отрасли в селското стопанство. Сега обаче местните овцевъди изпитват затруднения в задоволяването на международното търсене, тъй като в началото на новото хилядолетие драстично намалиха поголовието от вълнодайни породи за сметка на месодайните. Тогава пазарът търсеше повече месо и правителството в Камбера дори плащаше премия от 2 долара за всяка вълнодайна овца, предадена в кланниците. Междувременно търсенето на вълна отново нарасна. За австралийските стопани ситуацията се осложнява и от липсата на достатъчно обучени стригачи. Работата е тежка, добрите стригачи са на постоянен договор в по-големите ферми, а младите хора трудно се съгласяват да започнат тежката работа. Заради голямото търсене, някои местни овцевъди започнаха да продават запасите си от вълна, натрупани през последните години на по-слаб пазар. Овчата вълна може да запази качествата си години наред при правилно съхранение, затова стопаните трупат подобни запаси бяла вълна за черни дни. Възстановяването на стадата от вълнодайни породи ще отнеме много време. Според експерти, през следващата една година поголовието ще нарасне с 2,5%. В това време Австралия може да загуби немалка част от своя пазарен дял, най-вече от конкуренти от Южна Африка и Аржентина. А в България средната изкупна цена на вълната е 1 лев за килограм. Овцевъдите у нас се оплакват, че от години към вълната липсва търговски интерес, което смъква нейната цена. Фермерът Юлия Стоянова отглежда 117 овце за производство на сирене и мляко. Стопанството с животните й се намира в село Гинци. Овцете лятото са пуснати да пашуват в Западна Стара планина, край Петроханския проход. През студените месеци са прибрани в кошара. Фермерът уточни, че трудно намира пазар. Специално на Гинци много малко, сме около 130 човека, които... Почти не останах от възрастните хора, които да се занимават с преработка на вълната. 3 кг излиза от овца. Така горе-долу, как съм пресметнала. Често се случва вълната от овцете да се изхвърля, защото за животновъдите не е рентабилно да я продават на средна цена от около 1 лев. Стригането на овцете е в пъти по-скъпо, изчисляват стопаните. Стригането принципно е скъпо, да. Ние си викаме хора, които са в тази област, с машинки ги постригват и цената вече доста нагоре. Юлия Стоянова се радва, че нейната баба използва вълната за прежда, с която плете чорапи и елечета на роднините във фамилията. Биопроизводителите у нас са против дерогацията в използването на неоникотиноидните пестициди. От Българска асоциация биопродукти са изпратили официална позиция до земеделски министър Румен Порожанов с искането да бъде спряно общественото обсъждане по темата и страната ни да се обяви за пълна забрана на неоникотиноидите. От света, поредната мегаферма в Австралия е обявена за продажба. Тя заема площ от 5,5 милиона хектара земя и в нея се отглеждат 400 000 говеда, разпределени в 16 отделни ферми. Австралийската мегаферма търси нови собственици. Стопанството е разположено в северната част на страната и в момента е притежание на британска компания. Освен 16-те отделни ферми на петия континент, към имуществото спадат и две ферми за угояване на говеда в Индонезия. Пазарни анализатори изчисляват стойността на целия пакет на близо 630 милиона евро. Продажбата може да се осъществи както на цяло, така и на части, се казва в обявата. Сегашните собственици очакват засилен интерес от инвеститори от цял свят и се надяват да постигнат висока цена. Стопанството е сред най-големите
в Северна Австралия и има славата на производител на много качествено говеждо. Месото се предлага както на вътрешния пазар, така и в редица азиатски страни. През 2017 година компанията е генерирала печалба от 31 милиона евро. Недвижимостите, земя и постройки се оценяват на около 550 милиона евро. Предишната подобна сделка в австралийския говедоводен сектор беше осъществена в края на 2016 година, когато след разпалено наддаване ферма с 10 милиона хектара земя и близо 200 хиляди животни беше продадена за 243 милиона евро на австралийска бизнес дама и на китайски инвеститори. Чайно време настана на традиционния фермерски пазар пред Министерството на земеделието. За първи път официално на фестивала стопани представиха био-пирински чай, известен като морсалски или алибутушки чай. Напитката е подходяща по всяко време на годината, защото тонизира човешкия организъм. Фермерът Стефан Спасов има 10-годишен опит в култивирането на морсалски чай. Плантациите му се намират непосредствено до естествения ареал на вида в Пирин планина в югоизточна България при надморска височина от около 1200 метра. Основната трудност срещаме с нерегламентираното производство. Тоест сеят го насякъде, той си губи състава, качествата, цвета, видоизменя се. И ние реално от естественото находище изпитваме трудности, защото при нас ние сме си на планински терен, не може да се обработва с машини, при нас всичко е ръчен труд, но пък като състав и качество е уникален. Пиринският чай се слави като здравно чудо. Изследвания на билката доказват полезността върху човешкото здраве. На посетителите на пазара се представиха и чай от билките Мащерка, Риган, Жълт Кантарион, Бял Равнец, Лайка, Цвят от Бъз, набрани в планината. Производителят Блага Генева ни обясни каква е разликата между конвенционалния и био чаят. В биологичния чай не се съдържат ГМО. Не се третира с препарати за растителна защита, с торове. Самия район се намира на място отдалече от промишленост. Няма там развита промишленост, чист район е. Биологичните производители отговарят на по-високи критерии за производство, като гарантират със сертификат. Посетителите имаха възможност да дегустират. Атанас Карашева често пие различни видове чай. Приятно да се пие чай, защото топли течности действат добре на тялото. А между другото, турците пият много чай. Много. Те сядат на чай, а не на кафе, както нас. А кафето изнервя, прави хората по-възбудими, а чая така облагородява. Много добре действа. В следващите издания на фермерския пазар до края на юни се предвиждат още демонстрации и дегустации на автентични храни и български занаяти, възпроизвеждане на стари забравени рецепти и готвене на място с фермерски продукти. Пазарът се провежда всяка сряда. Тематична изложба «Орхидеи» е поредната, която ботаническата градина при БАН организира за жители и гости на столицата. Посетителите на експозицията могат да видят над 250 вида и сорта от красивите цветя. Голяма част от тях са запазени още от колекцията на цар Фердинанд. Светлозара Димитрова разказва. Ферия от цветове. Така можем да определим изложбата от орхидеи, поместена в ботаническата градина. Тези изящни цветя спадат към семейство селепови. Това е второто по големина семейство в растителния свят. Съществуват около 25 000 вида. Голяма част от тях са разпространени в тропичните райони, като също и в България имат представители от това семейство. За България са около 70 вида. Но в умерените ширини орхидеите са с доста по-малки размери. Семейство селепови е защитено от Вашингтонската конвенция за международна търговия с застрашени видове. Ако искате да си купите орхидея от чужбина, необходими са ви специални документи. Някои родове, като фрагмипедиум и пафилопедиум, те са в приложение 1, т.е. там има пълна забрана за изнасяне от естествените им местообитания. Докато другите в приложение 2 могат да се изнасят, но пак трябва да има документ за тях. И ако нямате такъв сертификат, е добре да си закупувате растения, които са култивирани или отглеждани и предлагани в епроветки.
И още нещо любопитно. През 17 век една орхидея е струвала колкото една къща, а в наши дни я има в почти всеки дом. Изложбата в Ботаническата градина ще продължи до 18 март. Така приключва централната ни емисия новини. Късната започва в 22 часа и 30 минути. Останете с програмата на AgroTV. Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час.